При мен вече са Станислав Доцев, Ива Екимова, Иво Танев. Защо ме гледаш така заплашително? Така се изподвежда някакси. Той така си гледа. Ти така изподвежда някакси. Вие сега ще ме подхванеш мене. Той ти изпитва колко време ще му дадеш сега да говоря. Тук и не можах да се суша косата и затова не е малко късна. Днеска си е сменил нещо. Не можах да изсуша косата днеска и ми се нави много фибите. Те му се забиват и... Изгуби се ми с златата фиба, защото и не можах да... Добре, аз ви предлагам да не изяждаме времето на нашия специален гост, защото нямам търпение да го посрещна. Дани Милев, твой приятел. Както знаете, с нощи не пусна къщата на Ви Брадър, но ви предлагам първо да видим с каква визитка влезе той. Аз съм Дани Милев, музикант, китарист, певец, композитор. Известните хора, с които съм работил и работя, много често ми казват своите лични неща, освен професионалните, но аз съм пълен гроб. Въпреки че издавам това, което искам да бъда издадено. Хората около мен казват, че съм духовит и че е приятно. Истината е, че съм имал и трудни моменти. Бил съм и на такива места на гости на държавата, което е едно заведение, където ги затварят едни хора. Впоследствие разбрах какво пише в разработката за мен. Умен, много хитър, изключително опасен. Малко съм хлъзгав, това е истината. Аз съм голям късметлия. Имам най-красивата жена на света. Знаеш какво ми каза, като й предложих първи път да станем гаджета? Каза не. Казвам защо? Защото си много нисък. Ох, защо ми се падна сезонът на любовта? Когато видя хубава жена, чисто физически това е самата истина, се задъхвам. Вътре в къщата предполагам, че ще има много изкушения. Леле, майко! Нямам никакви притеснения за влизането в къщата на Big Brother. Важното е алкохол да има, ще го си. Дори да пия, ще се крия. Доста съм злопаметен, но в никакъв случай не съм отмъстителен. Научил съм се да правя шах от хляб, да правя карти от цигарени кути, да комуникирам с почукване по стената. Big Brother, ти наистина ли виждаш всичко? Много ми е приятно да посрещна на кафе Дани Милев. Привет, Дани, как си? Наспали се? Не съвсем. Повярвай ми, никой, който излиза от Big Brother, не се наспива първата вечер. Заповядай, настанявай се при нас. Ето тук, заповядай. Благодаря. А при нас са, както знаеш, Иво Танев, Ива Екимова и Станислав Дочев, с който коментираме вашето представене, участие в къщата на Ви Брадър. Как си ти? Как се чувстваш? Ами, истината е, че като се прибрах с нощи вкъщи, се опитах да си легна с жена си и не успях да заспя доста време, което е странно, някакъв сериозен адреналин. Уж сме печени много, били сме на телевизора, както се казва, обаче адреналин някъде до към 3-4 часа стоях буден, което може би е хубаво, защото човек се зарежда по друг начин. Започнах ли, аз си спомням на времето, когато аз участвах в Big Brother тогава. Да. Първата нощ, ти дори си успял да заспиш в 3-4 часа, аз изобщо не успях да мигна, може би до 7-8 сутринта, а после почнаха някакви интервюта, но както и да е, друго исках да кажа, веднага започват анализите. Ти започна ли веднага с анализите на своето участие в къщата? Почна ли с съпругата ти, може би някакви приятели са ти звеняли да те питат, да ти казват, що това така направи или пък не го направи иначе? Никой не ми е звънял. Тази сутрин се чух с близки хора. Общо взето, аз съм по-различен човек, преживял съм доста неща и за мен това, което се случва на едно изолирано място, не искам много да го говоря в семейството си, защото семейството е по-важното нещо за мен и живота със семейството ми е по-важно. И ако много говоря за нещо, което е извън семейството ми, знам, че може би ги затормозявам. Достатъчно си говорихме за къщата, за характерите, за хората вътре, но не толкова, че да стана досаден към жена си и да я притеснявам. С това, да. Да. Чухме преди малко в визитката, каза, че си злопаметен. Има ли нещо, което ще запомниш с негативен знак от къщата? Някой, на който не може да простиш нещо, поведение към теб, обида? Аз интересното е, че съм злопаметен, аз го казах и във визитката, че помня много, но не съм отмъстителен, не връщам. Просто чакам да се върне само за себе си. Даже понякога, когато направиш добро, въпреки че ти направили лошо, изведнъж става още по-хубаво, защото човек отсеща, осъзнава, че е сбъркал и това е по-добрата награда за стореното лошо. Честно казано, в тези три седмици аз нямам някакви отрицателни случки, които така да са ме накарали към някой да изпитам някакви лоши чувства. Всеки от тези хора, които ги виждаме там,
си има своя характер и си има своето усещане за света. Разбира се, най-големият враг на всички хора вътре, това го знам още преди къщата от едни мои приятели, е тяхното его и нашето его. Най-големият враг е нашето его. И човек, ако може да го преосмисли това и да го мисли в тая посока, много по-леко ще му бъде. Ние в действителност пред теб сякаш не видяхме проявата на такова, което абсолютно адмирации, нали? Защото в повечето случаи хората, които така излизат с негативен знак от къщата, поведението им е продиктувано именно от тяхното високо его. Вие имате ли нещо да попитате или да почваме с видеята? Значките Дани дали е в къщата, защото не го виждахме. Веднага след това цяла седмица пък те гледахме за сметка на това. Чувстваш ли все пак някаква вина за това, което се случи на мисията, на военната мисия, за това, че беше обвинен, ти каза, аз съм виновен. Вчера имахме спор и каза, че според него ти категорично не си виновен. Какво е твоето усещане за цялата тази мисия? Защото в крайна сметка ние поне като крайен продукт не видяхме твоето мнение за случилото се. А какво е правилното поведение в такава ситуация? Правилното е това, което ти усещаш. В моите мисли... Има ли правила, които са казани как трябва да се постъпва при такова положение? Истината е, че аз, когато прескочих по този начин, Big Brother не ме спря, не ме върна. Точно това говори. Защото преди това ме върна, когато лазех в клата, което може би не се е видяло, защото и други хора върна. Дори Джулиан е върна три пъти явно. Дали това не беше нарочно направено, за да се случи тази ситуация? Дани, тук вчера те коментирахме и го точно... Твоята грешка е грешна. Вчера го казах аз. Дани, но ние не го чухме нито в коментарите след това подкрепям Стани, но искам да те попитам друго преди малко. Ти каза, че от никой не си останал с негатив и дори да е така, прощаваш или оставяш Вселената да го накаже. Това е може би първия сезон на Big Brother, в който и зрителите имат реалното усещане, че са вътре. Толкова е емоционално и заредено. Няма начин и не мога да повярвам, че избухванията на шеф Петров не са те подразнили, не видяхме да реагираш по начина, по който реагираха другите. Как е възможно да запазиш такова самообладание и не беше ли участието ти в къщата просто така да минеш, да заминеш? И... Ако някой не ме познава, той не е виновен за това, че не ме познава. Аз съм изключително търпелив, неизбухлив човек и изключително трудно влизам в конфликт. Добре, аз ви предлагам сега да видим хората, които те номинираха. Има ли нещо, с което въобще си съгласен от това, което те казаха за теб? И след това ще коментираме, разбира се, и приятелството ви с шеф Петров и отношенията. Аз съм приятел с всичките, няма драма. Нека да видим номинациите. Според мен той е човек с много малък свят и много прикрит. Когато аз имах разправия с шефа, той се намеси и ми каза коя си ти, без да има реални поводи за това. В крайна сметка спречкването беше между мен и шефа. Когато отидох в кухнята и се пошегувах просто с него, наистина с добри намерения, че сега като няма кой да готви, той ли замества шефа, а той ме направи на 2 стотинки. Едва ли не, като имаш такова желание, ела ти да готвиш. Храната явно е по-важна за него от това, че някой те обижда или ти накърнява достоинство. В моментите, в които сме комуникирали, той винаги се е майтапил и е пускал шеги. Повечето са еротични. Определено го намирам за коцкър. Но просто прикрит. Той е на моменти. Понякога може да покаже това свое чувство, но в повечето пъти гледа да си мълчи и да си крутува. Да не би случайно да се заяде с някой и да имат лошо мнение за него. Но явно, че има друга тъмна страна, която те първа, може би, ще се покаже. Човек в края на масата, Дани Милев, тих, премерен, възпитан. Той внимава непрекъснато да не каже нещо в повече. Не се меси никъде, винаги е встрани. Той ми каза оня ден, че не го харесвам. Откъде знае, не знам. Не е вярно, че не го харесвам. Аз просто нямам отношение, което може би е малко по-лошо от да не го харесвам.
Човек, който винаги гледа да избяга от конфликта и не заема ясна позиция в него. Желанието си, вероятно, за да се хареса на повече хора от къщата, действа така. Виждам, че той е доста добре запознат с формата и според мен има ясно изразена стратегия за това и за това се държи така. Все пак знаем, че когато човек не е толкова конфликтен, много по-лесно достига до финала. Ако това е неговата цел, той просто до сега го постига. Как ще коментираш, Дани? Не може да стигна до финала. Да, Антон Стефанов не можа да познае, не направи правилна прогноза. Да. Но как настана този срив с дамите? Ти си мъж, който в действителност си кавалер. Те дори ми се струва, че... Не ми се струва, ми те го казаха, че дори те определиха като коцкър. Защо имаше такъв срив? Коце! Това лошо ли? Не, казвам, че е лошо. По-скоро е странно защо се получи срив между теб и тях. Кои са тях? Еми, Джулиана Гани, Ваня... А тях ли? Те са две, затова говоря в множествено число. Те са две, но останалите са доста повече. Факт, наистина, но все пак коментираме техните номинации. Истината е, че номинациите, когато се правят, човек трябва да има довод, който да сложи към номинациите и трябва да каже защо номинира дадения човек. Много често, първото, което ти се изпречва пред теб, го използваш за довод, защото ти трябва все пак да номинираш който и да било. Аз вярвам, че тя Джулия е едно добро момиче. Понякога се заблуждава, понякога повече се заблуждава, понякога по-малко се заблуждава. Пожелавам и да не се заблуждава много и да живее хубавия живот, който си е измислила в мислите си. Аз не се сърдя на никой. Ако така са ме преценили, демек, искам да попитам, това да бъдеш конфликтен, това те прави с присъствие, правите много по-мъж. Много си добре. Правите по-мъж или те прави по-екстравагантен с мнение? Това ли те прави, когато си конфликтен? Не, никой не е. Аз не мисля, че някой е търсил да бъдеш конфликтен. По-скоро точно обратното. Според мен хората... Знаеш ли истината, Дани, да, че аз останах с усещането, разбира се, ние както много пъти с коментаторите сме си говорили, че коментираме дадени ситуации. Ние в един момент те виждахме като кроткия, Дани, както и ти само описваш себе си, не търсещ конфликти и така нататък. Обаче, не знам, може би заради приятелството ви с шеф Петров, изведнъж появи като някаква негова сянка. Това е относително и това е добре поставено, така да изглежда. Истината е, че аз бях първия, който се залепих за шеф Петров, за да мога да го успокоявам. Аз си му казах и той знае добре. Дори казах, че първата седмица бях един вид психиатър, който се мъчеше да му свали тонуса, който беше изключително висок, защото те непрекъснато му правиха провокации. Нито съм приятел с шеф Петров толкова, колкото с Дани Златков, нито с... Няма значение кой от съквартиранците. Това е просто... Истината е, че аз много обичам да готвя и се въртях около него, за да науча някакви неща, които ще направя на жена си вкъщи. Още днес. А той готви брилянтно, шеф Петров, което не мога да се отрича. Вашата история с женати е изключително красива. Ти си я разказвал много малко пъти в публичното пространство. Тя как реагира на твоето решение да влезеш и как реагира с нощи, когато излезе? Аз ще ви кажа тя как реагира. Значи, моята жена, обичам те, Цвети, когато и казах, че се водят разговори за това нещо, и тя още не каза толкова. Прави или не прави. Толкова не каза. Единственото, което стана, че в някакъв момент се оказа, че ми съвпадат някакви ангажименти, които са в дните на лайфовете. И аз в момента, в който вече бяхме стигнали до това да влизам в къщата, аз реших да откажа, защото не искам да си развалям ангажиментите и кариерата, която е отвън. И изподелих и тя каза, така е казано да стане. И си вечеряме и си казахме, окей, отказвам на другия ден. Отказвам. Обаче на другия ден се обадиха и се споразумяхме. Съгласихме се и намерихме варианти как да се случва всичко. И тогава, като се споразумяхме, аз си казах, съгласиха се. И тя как реагира, какво каза? Ужас. Душичка. А с нощи? С нощи ме посрещна така много. Тя рано си ляга. Посрещна ме, разбира се, с голяма усмивка, дъщеря ми, сина ми. Но видях, че си беше сложила на шкафчето едни такива успокоителни, които от чат пат пием. И от една пълна таблетка липсваха 6-7. Те първа ще разбираш защо се изпити. Да, 6-7, да. Аз не виждам причина. Да, и аз не виждам причина. Да, в крайна сметка не е било... Може един въпрос? Да, разбира се. Ако Биг Брадър... Гало, ти дава, нали? Ако Биг Брадър те викне на бис, ще се върнеш ли? Аз нямам никакви проблеми.
кой каквото каже, ако реши Big Brother, каквото, нямам никакви проблеми. А децата какво ти казаха, Дани, когато се прибра, когато започнахте? Дъщеря ми е доста повече в формата, защото тя се интересува живо и така нататък. Тя ме прегърна и каза, аз те познавам по усмивките, знам ти какво направи всеки момент, защото ме познава. Аз също ви казвам, че знам точно какво направи всеки момент. Това е най-хубавото, че самият ти си давал сметка за всичко, което правиш в къщата. Заговорихме за семейство, да, за любов. Да. Кажи ми, защо толкова много, това ми харесваше много в интерес на истината, но защо това ти беше основна цел номер едно, да събереш Дани и Алекс? Така останахме с това усещане от видеята, които виждахме. Да, това беше в началото. Аз, понеже я харесвам и като момиче, и даже и по нея леко така страдах за това, че той я изскочи, без да я познавам, в предишните там истории и случките. После се оказа, че Дани е много приятно момче. Готин с много Дани, хубаво чувство. Дани, извинявай, прекъсвам те като в един любовен сериал, да, но е време за реклама. Окей. Okay. Пием си кафето в сладки приказки с Дани Милев и си говорим за любов. Да. Но не нашата. Е, нищо не се знае, чакай сега. Пак, нищо не се знае. Сега не сме вече пред камери и мога да те сваля вече открито. И след малко приключваме след вече. Не може, вие се обичайте. Кумове, шаферки. Да. Говорим си за любовта на Дани и Алекс. Ти през цялото време се опитваше да бъдеш техния купидон. Докъде я докара? С промени в успех. Смятам, че ще имаме успех. Най-интересното е, че той така или иначе много я обича. Тя и тя също не е безразлична, което лично тя ми го каза. Съжалявам, ако трябва да наранявам някой, който отвън я чака. Не познавам хората, нищо не казвам. Но аз това, което и казах, което е силно интересно за мен, понеже тя ми каза как сега да аз имам усещания, но как сега те го намразиха и майка ми, и баща ми, и баба ми, и брат ми и така нататък, защото те са били много близки. Там той е бил с брат и като такова, много близки. И аз тогава и казах, че мога да бъда нейн баща. И че ако моята дъщеря направи избора, който направи, независимо дали на мен ми харесва или не ми харесва, нищо няма да кажа. Ще кажа, това е твой избор, оценявам твой избор. Дори нямам право да кажа, защото ако аз кажа, този избор не е добър, аз не уважавам себе си, защото не съм я възпитал правилно. Дани, направо настръхвам, като ми говориш. Не знам дали е истина или е някаква публикация на жълтите медии, да, но точно скоро ми попадна изречение на бащата на Алекс, който казват медиите и го цитират. Ако Алекс избере да бъде с Дани, нека бъдат благословени. Аз нямам нищо против. Пишеш ли? Да. Пишеш? Така че да се надяваме, че в действителност го е казал и дай Боже, те се съберат в любените головки. Другото, любовта е най-великото нещо. Аз имам любов към свобода. Да, смееш, извинявай, дама, със сигурност няма да задам въпроса. Много хубаво се смееш. Факт е, че ти в живота познаваме се доста отдавна, наистина си обран, но много се смееш. На кого най-много се смея в къщата? О, има много смешни неща, които на са кого, се случили. На кого? Кой е най-смешният човек? Шеф е много смешен. Шеф е много смешен. Ако е показан като лош човек, това е грешка. Той вече не е показан като лош, но те са много смешни. Той е смешен. Дани Петканов също е смешен. Много смешни хора. С Мекс бях по-дистанциран, защото аз не можах да я позная. За тия три седмици не можах да я позная каква е. Джулия е смешна също понякога. Защото тя с лекота си говори за разни неща, за такова викам, ех, момиче. А защо така Ваня Щерева, бе? Защо там нещо не сте имали? Ваня Щерева, да? А, не, не, не. Това беше стратегия моя. Стратегия? А, ясно. Преди да влезеш в къщата ли си направи тази стратегия или като видя Ваня в... Аз не знаех, че Ваня, като я видях, да. Защото... Той не знал, не знал. Защо си направи такава стратегия? Какво целеше? Ами, човек трябва да си създава някакви възможности, за да си развива бъдещето, което си решил. Много трудно можеш да повлияеш. Нали, на Джули си влияе лесно. Ти си так и тя е готова. Докато Ваня Щерева е по-трудна и там е даже трябва да имаш много по-тънък подход, да намериш точния момент, за да я накараш тя да си помисли, искам, че сложно е. На финала, дори няма да те питам, да, кой би искал да победи, защото предполагам, че би казал името на шеф Петров. Не, аз казах още вчера в ефир, аз казах, че Мек ще победи.
Не, че я познавам. Да не дава Господ. Това няма значение, аз ви казвам. Тя е много добър играч, тя е психолог по образование, не знам дали знаеш. Има по-добри психолози според мен в къщата, все още не се запознавали. Не подценявайте, още не подценявайте. По-скоро исках да те попитам на финала за отношението на шеф Петров към другите. Знаеме твоето какво беше, но то е абсолютен взрив в къщата. Шеф Петров, според мен, и той си върти една стратегия, с която цели да топло-студено. Тя не е моята стратегия. Добре, Дани, много ти благодаря. Може още много дълго да си говорим в сладки приказки, но трябва да дадем думата на Христо Калоферов. Христо, какво ще видим днес в новините? Здравей, Зенеп. Броят на жертвите след най-кървавата атака в историята на Съединените щати продължава да расте. Докъде стигна разследването и ясни ли са вече мотивите на стрелеца? Разказваме в обедните новини пряко от Съединените щати. Каталуния под блокада. След кървавите сблъсъци и скандалите около проведения референдум, автономната област обяви национална стачка. Ще бъдем наживо и там. Гледайте ни в 12. Благодарим ти, Христо. Благодарим и на вас, че бяхте днес с нас. Утре отново ще бъдем заедно, точно в 9:30.